Един ден дойде една жена от известна организация за помощ. Няма да я назовавам, тази организация за помощ има синьо лого. И всичко това се случва в Рейнланд-Пфалц, на границата с Баден-Вюртемберг. Дойдох в детската градина, съвсем нормално, и в този ден дойде една жена от тази организация за помощ и представи бъдещия план за всички детски градини в Германия. Това означава, че вече е взето решение. Потвърдено е и просто е представено, така да се каже. И да, тя започна с: искаме да обясним и да предложим на децата възможността да мастурбират в бъдеще. Бях напълно шокирана. Напълно шокирана. Изчервих се, беше ми горещо и си помислих, какво по дяволите става тук? Какво по дяволите е това? Абсолютно отвратително, гледам надясно, наляво. А една от възпитателките беше пасторка. Между другото, всички бяха напълно удовлетворени.